Отиваме в Бургас. Кандидат за Европейска столица на културата, където надвис отвори филиал и първият випуск вече е факт. И какво по-хубаво от това да учиш в Академията на крачки от морето и далеч от вашите? Тук играеш величествени и комедийни роли. И репетираш почти денонощно. Тук танцуваш на воля и пееш с пълен глас. Потапяш се в дизайна, анимацията или пък в анимационната режисура. Ти избираш. Освен в библиотеката, може да зубриш и в морската градина. Или дори на моста! О, музо моя, чуй ме! Понякога единствената ти публика са гларусите. Не се сърди, ако не те аплодират. Скоро ще го правят. Ако си решен да штурмуваш Бургас с талант, кандидатствай в надвис. Мястото ти е тук.